На 15 юни официално бе открит 17-я международен детски фестивал «Слънце, радост, красота», който вече се превърна в емблема за Несебър. Танците и песните на участниците от различни държави изцяло преобразяват атмосферата в стариния Несебър в рамките на 6 дни, като превръщат града в един пъстър детски свят. След вечерната официална церемония по посрещане на групите и издигане на националните флагове на различните държави, последва и сутрешна среща на кмета на Несебър Николай Димитров с ръководителите на участващите в конкурсната част. Освен като приветствие за добре дошли, началникът изрази своето задоволство от факта, че за поредна година Несебър се превръща в обединителна точка за изразяване на детския талант, за много срещи, за нови запознанства и за съхраняване на незабравими спомени. Поздравявам още веднъж с добре дошли. Надявам се, че освен състезанията, ангажиментите, които имате, ще ви остане време и да се разходите из нашия красив град, отидете на плажа, морето, да си изкарате едни хубави дни, които ще ви топлят още дълго време за напред. Като благодарност за изразеното гостоприемство и като задоволство от перфектната организация, ръководителите от различни националности лично поднесоха на кмета подаръци, носещи духа на всяка една нация. Така в списъка на даровете влязоха различни напитки, специфични за определената държава сладкиши, както и вещи, носещи сантиментална стойност, плакет, книги с исторически данни от регионите, кукла с народна носия и други. Бурни аплодисменти предизвика изказването на участници, които идват на фестивала Слънце, радост, красота за 14-ти път. Онези пък, които едва сега правят своята премиера тук, от сега заявиха желание за участие през следващата година. В тази годишното издание на детския фестивал Слънце, радост, красота ще вземат участие около 1300 деца от 8 държави – България, Беларус, Германия, Грузия, Молдова, Румъния, Русия и Украина. Конкурсната програма на фестивала ще е в няколко раздела – вокал, хореография, инструментал и изобразително изкуство. В трите дни, от 16 до 18 юни, изявите ще се провеждат на три сцени – конферентен център, амфитеатър и старата митрополия. Из целия полуостров, в дните на фестивала за малките художници ще се провеждат пленери, в които те да запечатат в рисунки красотите на стария Несебър. На 19 юни членовете на журито ще проведат майсторски класове за преподаватели и участници по български народни танци, съвременни танци и пиано. В същия ден от 18 часа ще бъде открита изложба на художница на амфитеатъра. Малко по-късно, от 18:30, отново на сцената на амфитеатъра ще се състои официалната церемония по награждаването и гала-концертът на участниците. На 20 юни пък организаторите са предвидили фестивален концерт за всички желаещи колективи и индивидуални изпълнители.